Премиерът на Република Северна Македония с ново провокативно изказване за България. Този път Христиан Мицкоски намесва и Албания. Той обвини страната ни в политика на асимилация и в Северна Македония и в Албания. Ще постави ли България условия и на Албания да впише българите в Конституцията, пита Христиан Мицкоски по време на работната визита в Гевгелия. Служебният премиер Димитър Главчев днес беше изслушан в парламента и по темата Северна Македония. Той декларира, че правителството е предприело всички нужни мерки пред европейските институции, за да гарантира и националния интерес на България и пътя на Скопие към еврочленство. Христиан Мицкоски се обърна днес директно към президента Радев и премиера Главчев с думите, че те са по-опитни, но времето за еднопосочно сътрудничество с властите в Скопие е приключило. Та асимилаторска политика от страна на нашия източен съсед не е само към македонци. Ако ги видите бройките, ги видите дека тази зафатя голем дел и от останатите граѓани во Албанија. И сега се поставува прашањето, бидејќи во Албанија има скоро три пати повеќе, кои што се изјаснуваат како дел од бугарската земница. Дали и за Албанија ќе имаме услов да тие бидат во преамбулата на Албанија или нема? Аз не мислил, че прекалено острия тон би бил от полза. Мисля, че е по-добре да има балансирана политика. Естествено, в никакъв случай не трябва да позволяваме да бъдат засягани интересите и на българите, които са в Македония, и въобще интересите на България.